Молитвата е сърце. Вярата е вид любов. Отец отговаря на време и неговото време винаги е добро. Затова приготви се, защото златното време на твоя живот вече започва. Ти си благословен, ти си в безопасност, ти си способен. И тази сила вътре в теб сега се проявява. Просто остани във вярата и продължавай да се вдигаш напред, защото Бог е с теб сега, утре и завинаги. Ти си оставил мечтите си незавършени, но те не са умрели. Те са чакали правилното време. И сега това време постепенно се отваря пред теб. Когато Исус е с теб, твоята история се движи в най-прекрасната част. Ти казваш, че всичко е излязло от кръга, но това, което не е твое, си отишъл. Този, който си е отишъл, не е бил част от твоята съдба. Всяко очакване е укрепило вярата ти. Ти ще се удивиш как невъзможното става възможно. Това е благодарение не на твоята сила, а на Божията благодат. Затова не се гордей, а запази увереност. Амин.